Благодаря на Никола. Благодаря ви, че отделихте време и наистина в това лошо време, това е при нас има едно съвпадение между време и време, и сте тук и сме заедно. Темата е изключително провокативна. Бих казал, че има един много сериозен прецедент в практиката на Европейския съд по правата, която практика минава през член 8, за да превърне климата в част от личната неприкосновеност или правото на личен живот. За пръв път се случва подобно събитие. Нали? Това е решението по делото от 9 април излезе. Може би, не знам колко от вас са виждали това решение. Знае, да. Той и аз не съм го чел, защото той е 288 страници. Зачитал съм го, виждал съм някои неща в решението, но не бих казал, че съм го чел. Че съм го чел изцяло. Иначе това, което има една част, която е важна, между 400-та и 600-та точка на решението. Силно препоръчвам между 400 и 600 да прочетете. Има го само на английски и на френски език. Тази част е много важна, може би 80-70 страници. Може по-малко, но така или иначе там има много важни неща, които според мен променят не просто правото на по ЕКПЧ, Европейска конвенция за правата на човека и специално член 8 във връзка с член 2. Колко от вас така познават текст на член 8 от ЕКПЧ? 3. Чакайте тогава да го прочета. Някой може ли да го намери да го прочете, докато аз въвеждам, за да може да го чуят член 8 от ЕКПЧ? Да видим откъде тръгва, нали, тази голяма тема на нашето време. Темата за климата. И това дали някой може да носи отговорност за това, че предизвиква или участва като причина в едни негативни промени в климата, което е основание за реализиране на някаква форма на юридическа отговорност прямо него, какъвто е случай на Швейцария. Тоест говорим за климатичен деликт. Говорим за един много специфичен деликт, който се появява за пръв път, така да се каже, на хоризонта на правото на 9 април 2024 година. До 200. Така че, намерихте ли го? Да, хайде да го прочетем, да почнем от член 8. Право на зачитане на личния и семейния живот. Всеки има право на неприкосновеност на личния и семейния си живот, на жилището или на тайната на кореспонденцията. Да. Някакъв климат да чухте. Нещо. И член 2 да прочетем, което е по-голямото право, правото на живот. Правото на живот на всеки се защитава от закона. Никой не може да бъде умишлено лишен от живот, освен в изпълнение на съдебна присъда за извършено престъпление, за което такова наказание е предвидено в закона. Така. Няма изключение да не ме интересуват, защото те са свързани с друго. Тоест, виждате, климата се появява там, където се появява околната среда. Европейския съд по правата в Страсбург, както и съда на Европейския съюз, многократно са вкарвали на околната среда една от основните общи политики. И тя е трансверсална такава политика, ангажимент, който трябва навсякъде да бъде изпълняван от всички институции и държави членки. Каквото и да прави Европейския съюз, трябва да опазва околната среда, както и да се бори срещу негативните промени в климата. Винаги трябва да се оценява и въздействието на съответното поведение или регулация върху околната среда и климата. И двете минават през член 8. Тоест това е личен живот. Като под личен живот се разбира, тук много може да се говори, разбира се, на страшно много практика, на съвсем малка скоба отваря. Става въпрос за добър живот. За качество на живота. Не просто да живеем, а да живеем качествено. И климата се оказва част от тая проблематика за качествения добрия живот, well-being. Това, което някакси Европа се опитва да осигури на своите граждани, тези, които живеят в Европа или които са се ангажирали към съвета на Европа да спазват права на човека. Така че през живота, това е един типичен случай за това как тълкуването на една разпоредба обхваща неща, които няма как да бъдат изчерпани с историческо тълкуване. Никой не е имал предвид нито околна среда, тя се появява в 70-те години, като проблематика, нито климат, която се появява 20-те години на следващия век, след приемането на ЕКПЧ. Така че тотално извън това, което са имали предвид хората, подписали Европейската конвенция за правата на човека. И въпреки това, зад член 8
се открива осмицата като една безкрайност, като обърнете осмицата. Безкрайен смисъл има член 8. И неговия потенциал се вижда именно в това дело срещу Швейцария, на така наречената асоциация на възрастните дами. Тоест, нужно е все пак да кажа някои думи за това дело, не го знаете. Колко от вас го чуха по телевизията? Имаше и подкаст, да, на който много подробно описахме. Статия, да, в Капитал, мисля, че имаше. Да. Значи, какво става въпрос? Или жени, които са добре, все пак, не се иска директно да влезе в правото, ама няма и то в климатичния деликт, това, което мен ме интересува, исках да изследвам няколко от неговите елементи, не знаем деликта какво включва, но специално причината и вината, но малко факти все пак. 2012-2016 има едни горещи вълни в Швейцария, които убиват много хора. Десетки, стотици хиляди в цяла Европа. Възрастни жени, над 70, над 80 особено години, това са горещи вълни, които са наистина убийствени за немалко хора. Тези хора започват да съдят Швейцария за това, че не изпълнява ефективно ангажиментите, които е поел по всякакви международни договори, включително и по собствените си закони, където тя е казвала, че ще направи всичко възможно да намали глобалното затопляне и увеличаването на температурата да бъде ограничена до 1,5-2 градуса и т.н. Няма значение това колко подробно, идея все пак да го резюмираме не съвсем подробно. Така че опитват се тези жени, призна асоциация, да осъдят Швейцария за това, че не си изпълнил тези ангажименти и ето видите ли, те са станали жертви на техните права, правото им на личен живот е засегнато от това бездействие, грубо казано, на Швейцария, която не е положила необходимите действия, грижи, усилия да участва ефективно в спирането на негативните промени в климата. И тъй като никой не им обръща внимание, по-скоро казва, че нямат интерес, че всичко е наред, Швейцария се е поела ангажиментите и ще се случи нещо в някакъв период и прочее. Те стигат в един момент до Европейския съд, който първо образува едно обикновено дело, след това голям състав го разглежда, става ясно, че тук ще има нещо много сериозно. И действително прецедент излиза в 288 страници, в които се казва, че да, Швейцария наистина, това е установителна, няма изплащане на обезщетение, няма някакво осъждане свързано с размяна на пари, само се установява, че действително Швейцария не е изпълнила ефективно, не е осигурила активни действия, които могат да доведат до постигане на резултата, за който тя се е ангажирала, а именно да участва в възпирането на тези негативни промени в климата. И това производство, разбира се, участват много други държави, които са заявявали различни страни, ООН, различни други организации и прочее. Затова има и такъв голям обем делото, първата му част са становищата. Но в крайна сметка се стига до това осъждане, в което се казва, че да, действието на Швейцария може да се капка в морето, но в крайна сметка са част от причината, която е довела до това едни жени възрастни да умират от горещи вълни 2012, 2014, 2016 година. Тоест, изведнъж се оказва, че едва ли не, Швейцария е причина, част от причината и извършител на един деликт спрямо своите граждани, спрямо хората, защото не толкова като граждани, като права на човека, не права на граждани, които живеят на нейна територия, са пострадали. Те са жертва на този нейн деликт, на това нейно поведение. Така че това е в общи линии, може би пропускам нещо, нали? Но като фактите, със сигурност пропускам, това е много подробно, но фактите са това. И Швейцария не е коя да е, разбира се, но тя е първата такава страна, примерно Франция, която в същия ден, даже с Иван Стойнев направихме този подкаст, беше много полезен, много информативен, аз исках да го спестя, но може би във Vox Nihil го има, може да го чуете много подробно. Там много разяснени фактологически детайли, не само, не разбира се. Така или иначе, в крайна сметка, Швейцария е осъдена, да видим какво ще се случи от тук нататък. Тоест, казано е, ние сме участвали в тази процедура, Румъния участва, това също го коментирахме в този разговор, но в крайна сметка е осъдена Швейцария и ще видим какво ще следва от тук нататък. Тоест, тук нататък имаме установен деликт, климатичен,
като има даже и модел, по който този деликт може да се разплита. Мен това ми е любопитното, всъщност, което искам да разгледам пред вас, в един малко по-теоретичен план и по-дискусионен. Сега искам да спра да говоря и да почнем да си задаваме въпроси, но последни няколко изречения. Реално този климатичен деликт вече стои насреща, ако някой иска да търси обезщетение от държавата. Разбира се, това не са задовки, нали, защото не е такъв случай, но е някакъв деликт, който минава, може би, през основните състави, през генералния. Някъде там може да обособим един специален климатичен деликт. Така че нашата задача, поне това, което аз мисля, че е интересно, е да проследим елементите от фактическия състав на този деликт, много специфичен, и как изобщо успял съдът в Страсбург да сглоби такъв деликт. Някой смята, че това е чудовищен деликт. Не знам какъв е този деликт. Като забележете, много е важно да знаем, че негов извършител може да бъде само държавата, като публично правен субект. Това не е частен деликт. Аз, когато издишам сега в момента въглероден двуокис, парникови газове, не извършвам климатичен деликт. Дори да се запъхтя много. Въпреки всичко, колкото и въглерод да отделя, няма да извърши такъв деликт. Също така не извършва такъв деликт и юридически лица, които и горят въглища и прочее и така нататък. Тоест, този деликт е много по-специфичен на едно специфично ниво. А юридически лица контролирани от държавата? Не, държавата за сега. По-скоро. Защото ще видим какво е деянието на този деликт. Но, нека да видим първо деликта, само така пак едно засилване, за да можем да разгледаме климатичния деликт. Какво съдържа един деликт? 4 обективни и 1 субективен компонент. Какво бях? Бързо. Деяние да получим. Деяние. После? Ние факт сме с едната причинно-следствена връзка, за съжаление. Не, класическо сега. Защо с една? Класическият деликт какво включва? Добре. Класическия. После ще разгледаме. Той е грешен класическия, но... Сега. Кой? Деяние. Противоправност, може би. Противоправност, да. Тук не се вижда тая. Виждате ли, особено колегите тук, надявам се, че аз мисля, че пише противоправност, вреда. Долу вредата не е сложна. Причинна връзка между тях. И по субективната страна вина. Вина. Така. Сега. Това е субективната, която може да липсва, то може и други неща да липсват. Сега, кое може да липсва от това? Така да тръгнем. В смисъл, много не е друго. Деянието, два вида. Може да липсва. Деянието е действие и бездействие. Действие и бездействие. Така че ако липсва, значи има бездействие. Но когато има бездействие, какво ни трябва? Задължение за действие. Тоест, бездействието винаги е свързано с противоправността. Когато превръщате едно бездействие в противоправно, вие го превръщате в деяние, с оглед на определен деликт. Тоест, ако имате пасивен деликт, го наречем, деликт, който се осъществява без бездействие, за вас е много важна противоправността. Някой трябва да ви задължи да действате. Ако няма задължение за действие, тогава, т.е. някаква форма особена на противоправност е това, да не изпълнявате задължението си, нарушавате едно задължително правило, тогава бездействието става деяние, в смисъл на компонент на един деликт. Така че деянието, дори и в това мъгливо на свое състояние на бездействие, когато се слива почти с противоправността, го има, не може да го избегнем. Противоправност. Може да избегнем противоправност. Деликт, който е правомерен. Няма как. Добре. Няма какво да го мислим. Сега може да си измисля нещо, но не ни трябва да сега. Винаги всичко можем да провокираме. Вината, знаем, тук на по-средно ниво, не обсъждаме някакви дълбоки, големи изключения. Вината, знаем, че няма проблем да я няма, нали така? Безвиновната отговорност, има такива деликти, които
някакви са спори, грижа за избор, не знам, сколько член 50, речем за отговорност от вещ, нали, там и практиката е ясна. Няма. Тая книжка затова е носи, защото в един момент може да се окаже много важна тая тема. Но няма вина. Да речем, има такива деликти, т.е. вината, субективната част, можем и да я преглътнем. Нали, да носи отговорност някой, не да разпределяме риск, а да носи отговорност, защото при риска, падне ли противоправността, по-скоро може да говорим за риск. Нали, когато едно действие, упражнявано от лекар, да речем, е свързано с нанасене на вреда, като страничен ефект от определено лечение, медицинска интервенция, нали, това не е деликт, това не е вреда, в този смисъл на директната отговорност, защото е правомерно действие. Аз имам информирано съгласие на лицето и то ме освобождава, така да се каже, от моята противоправност. Закона пише с информирано съгласие, дадено ли, да, няма проблем. Тогава говорим за риск. Но вината спокойно може да падне и има много случаи, в които имаме отговорност без вина. Особено в гражданското право. Нали? Говорим за гражданско право, все пак деликт. Така че вината може да падне. Причинна връзка сега по-скоро не, айде да ви помогна, защото тук има и спор в теорията. Някой смята, че отговорността на родителите за техните деца няма причинна връзка. И там се презумирала, той е обективна, безвиновна, пък каква ли не е отговорна. Нали знаете цялата работа? Не ни трябва това. Така че и причинната връзка да приемем, че ни трябва, т.е. не можем да се откажем, и вредата, в крайна сметка, какъв е този деликт? Има ли такъв формален деликт, в който няма вреда, както има формални престъпления, в които няма вреда? По-скоро е странно в гражданското право да имаме деликт, който няма вреда. Дори и когато вредата функционира като риск за настъпване на вреда, това също е вреда, протовреда. Абе има риск. Как разбраме? Измерил го температурата. В смисъл, има риск, нещо се променя. Даже между това е нещо, което е използвано в това решение с Швейцария, че създава риск, включително за правата на бъдещите поколения. Между другото е трансгенеративно решение, много любопитен такъв, нали, междупоколенчески деликт. Нали, защото вредата конституира, значи деянието конституира тъй наречения, какво беше? Деликвент или делинквент? Делинквент. Тоест извършител. Айде да не сме толкова. Да не е специфично юридически термин, извършителен. Или деец е извършителя на деликта. А пък, нали, това е субекта. Единият субект едно. А пък вредата конституира кой? Субект 2. Да, точно така, пострадане, да го наречем. Или жертвата, ако сме в Европейския съд по правата. Жертва. Малко звучи наказателно право, но пострадал. Този, който търпи вредата. В смисъл, все някой трябва да я търпи. Може да се зададем, може ли да няма извършител? Какъв е смисъл на деликтната отговорност? Може ли да няма пострадал? Какъв е смисъл на деликтната отговорност? Смисъл на деликтната отговорност е да обезщети пострадания, като прехвърли през отговорността някакви положителни активи, така поне ги мисли правото, от извършителя към пострадане. Нали? Това е обезвредата. Обезвредата е това взаимодействие между два субекта. Не може един стол да обезвреди другия стол. Няма смисъл това. Няма да организирам по този начин през деликт цялото това взаимодействие. Нали? Може би собственика на единия стол ще обещи собственика на другия, нали? Но няма да е между столовете. Просто няма да... Ако те не са собствени, ако са ничии вещи, ако примерно един лъв изеде една сарна, нали? Това няма да е деликт. Нали? Повече от очевидно е някакво да продължавам с този пример, защото... Но въпросът е, че не може да се откажем от извършителя, делинквента и от пострадалия. Нали? Те са преди всичко тези, заради които се организират всички останали компоненти. Те са извън, разбира се, фактическия състав на деликта, но са причината да го има. Причината да се организира. Вината, разбира се, е свързана с извършителя, докато вредата е свързана тя е свързана и с двата. През причината връзка е свързана с извършителя, по понасенето й се случва към страната на пострадане. И сега, долу-горе, има ли нещо друго, което искате да споменем за деликта? Да видим как се държи това нещо при климатичния деликт. Ще има много неща тук, но имате ли нещо да добавите, да коментирате, да питате в деликта? Да? Добре, ако по правилен начин,
разглеждаме противоправността, не излиза ли, че може един обикновен гражданин Иван Иванов който се занимава, да кажем, с продажба на автомобили, има някакви спухани гуми, изгаря ги и в резултат на това детето на съседите, което има астма, почива. И нали противоправността, когато я разбираме като засягане на обект на абсолютно право или... Да, широкото понятие на противоправност, да. На генералния, да. Да, по този начин ще се стигне до деликт, който е извършен не от държавата. Той също ще бъде малко или много екологичен, понеже колко е добре, екологичен, но... Той ще е класически деликт. Ако действително се докаже причинната връзка между горенето на тая гума и астмата на това дете съсед, тогава 100% ще има деликт, да. Защото в други случаи пък това с шофирането на автомобили, които вече са стари, които отделят много вредни газове. Да, вредни газове. Емисии, да. Дали не може да се стигне до деликт, където деликвента е физическото лице, не държавата? Защото в този случай с държавния деликт по-скоро противоправността разбирате като задължение на държавата да ограничава тези шофьори с старите. Точно така, да регулира? Да, точно. И когато няма такова задължение изрично, сега колко в Конституцията... Там има какво има? Едно право на благоприятна околна среда. Така, добре. Да, ако доста трудно ще може, поне в България така, да се изведе. Няма ли да бъде по-лесно, ако се тръгне директно срещу физическите лица, защото сега може би и при юридическите, колкото и да е спорно в някои от случаите, преди няколко години мисля, че точно в български съд се развиваше казуса за замърсяване на въздуха ли? На въздуха, да. Това е, да, има. Има даже осъдена в България. Да. И България, да. За мръсния въздух. Да, сега. Да, има няколко въпроса в това, което казахте. Аз се опитам да изчисля доколкото ги разбрах. Значи, първият въпрос е, наистина някой горейки гума или каквото и да гори, може да подпали съседния имот. Тоест, това са класически деликт, там обаче не възникват никакви усложнения, така да се каже. Очевидно някой уврежда някой друг. Има си деец, има пострадал, има причинна връзка, има вреда, има противоправност, има вина. Всичко е наред, т.е. съвсем спокойно може да. Това, че като страничен ефект се уврежда и природата, и околната среда, това би могло да бъде от значение за някакво административно наказание. Тези нарушения на правилата, които касаят постигането на определени екологични цели, обикновено се санкционират по административно-наказателен път. Т.е. може да се наложи глоба, може, ако това е умишлен пожар, който е довел до какви си щети, да се реализира наказателна отговорност, така нататък. Но деликт, в рамките ние ще се опитаме да седим в гражданското право, макар че това е публичен деликт, все пак наистина един деликт, който е много специфичен, извършва го само държавата. Да видим как се държи деликта изобщо като модел в този случай, но този директен климатичен иск, добре, така да го наречем, към конкретно лице, не се допуска, все още може би, в един момент може да се допусне. Осигуровките, аз знам дали сме си говорили за това, може пенсията ти зависи от това колко време в живота си карал кола и каква кола си карал. Т.е. какъв ти е въглеродният отпечатък, така да се каже, какво ти е въглеродното наследство, какъв ти е въглеродният дълг, мога да го изчисля. На базата на най-различни неща. В момента се прави много сериозен въглероден одит на всички фирми и това е критерий за участието им в определени търговски взаимодействия. Така да се каже. Тоест не е с тоягата, а по-скоро с моркова се карат частноправните субекти да спазват някаква въглеродна диета, т.е. да щадят климата и да съдействат за това той да не се променя негативно. Така че напълно възможно в един момент това да има някакво друго значение, но то не е деликт. То ще е организирано. Правото има страшно много модели, през които да регулира. Говорим за чист деликт. Да. Само да се опитам да ви доведа тук. Ако се стигне до такава отговорност на частни лица, то това не следва ли, че всеки, който е част от тази околна среда, може да предяви иск срещу всеки друг. Твърдейки, че вредата се изразява в самото увреждане на среда. Да.
Трябва ли да има вреда извън увреждането на околната среда? Околната среда. Да? Точно така. Въпросът, може би от самото начало това на мен ми стана ясно, при екологичния деликт, може би... Ние още не сме го казали, не сме го почнали. Да. Добре. При екологичния деликт, може би това, което се уврежда, е нещо различно от... Ето това търсим сега. Сега ще почнем да проверим, сега ще търсим тези компоненти. Да. Но да, увреждането на природата, така казано, какво ни липсва? Какво ни липсва в тази? Защото, трябва да кажа нещо и да го изчерпя това, довеждането на абсурд. Това са така наречените хопсови климатични. Война на всеки срещу всеки. Климатична война на всеки срещу всеки. Ако аз почна да мисля какъв отпечатък има всеки друг, аз мога да съдя всеки, нали, в името на природата. Тоест, ние ще се избием тук в името на климата. Нали, да. Може да има и климатичен кръстоносен поход. Нали. И така нататък. Тоест, трябва да внимаваме, за да не се доведе до абсурд. Но въпросът е, когато казваме уврежда се природата, какво пропускаме? Деликта не може да каже, че природата се уврежда, защото кой се уврежда? Природата. Тя може да е пострадал, да е субект. Значи има държави, примерно един Еквадор, където природата е субект. И то обявено в Конституцията им. И тя има права. В този случай някой може да представлява природата, или както Фанга Нуи, най-дългия субект, внасял преди време на един доклад. 290 км е най-дългия субект в света. Това е Фанга Нуи, една река. Нали, тя има двама настойници, които я представляват и съответно може да си води каквито си иска искове, включително най-вероятно и деликт, ако и унищожите някакво дърво. Нали, някой, който отиде и отреже дървото без да е го позволил, т.е. противоправно. Има субект, който страда, така да се каже. Има пострадал, т.е. деликта може да се включи, нали, като механизъм за регулиране. Сега, обаче в нашата правна система, увреждането на природата, кой? Нали, природата. Нали, в смисъл, добре, хубаво. Следващия, в смисъл, какво е това? Трябва да има конкретен засегнат субект. И затова в делото срещу Швейцария има, даже това е един от най-големия проблеми, бил процесуалния, нали, да се обоснове интерес. Нали, конкретните физически лица са били изключени от процеса, защото смятам, че те нямат такъв интерес и остана само тази организация от 2500 и нагоре жени, която смята, че като юридически лице, представляващо тази общност от хора, търпи вреди. Нали, но покрай това търпение на вреди, забележете се, увеличава. Нали, точно това проблематизиране на пострадали е много специфичен при климатичния. Айде оттам да тръгнем. Хубаво. Така че аз бих тръгнал от вредата, но то е същото. Какво казва Страсбург съда? Той казва, че пострадали са, нали, тези най-възрастни жени, които са най-уязвими и в крайна сметка не могат да се справят с тези горещи вълни, умират, не могат да излезат навънка, да си напазаруват и така нататък, ограничения с движението, качеството на живота им пада, те са уязвими и затова страдат. И едно юридическо лице, което ги представлява всъщност, има интерес да води този иск. Това е някакси, да кажем, че е опосредено през юридическо. Това е характерно за административното право, там, нали, когато атакуваш, да не е всеки, нали, трябва да има някаква неправителствена организация, която да посредниче, нали, при конституирането на интерес. Но казвам още нещо, което е изключително различно вече. Нали, това е било предмет на страшно много философия. Наистина, Бруно Латур, не знам дали сте го чели или ви е попадал той като автор, има го преведен на български, съвсем скоро негова книга от критика и хуманизъм, но той твърди именно неща, които са много близки до това, което четем в момента в решението на Страсбург. Говорим за представителност на бъдещите поколения. Тоест, говорят се за трансгенеративни вреди. Вече ви го подсказах преди малко. Това е много специфично нещо. За пръв път и то под формата на риск. Риск за настъпване на вреди за бъдещи поколения. Значи това е много специфична вреда. Такава вреда правото никога не си е признавало, че съществува. Това говорим за европейски контекст. Риск от настъпване на определени неблагоприятни промени в начина, по който биха живяли нашите потомци. Нашите деца, внуци, правнуци и така нататък. Трансгенерационни вреди. Това е нещо много специфично. Ние сме виждали такива вреди на дълга ръка,
при увреждане на зачената. Нали, толкова е било фантазията, и толкова е света на римляните. Нали, в смисъл, има някакви, нали, оттам, нали, заченатия, да, той трябва да го пазим. Говорихме си между миналия път за заченатия, да го повтаряме, изобщо даже. Но ако увредите заченатия по време на бременността, той не е пострадал, но ако вземе, че се роди и продължава да търпи вредата, която вие сте му нанесли по време на бременността, той е пострадал и може да съди включително майка се, за това, че е играла на футбол, нали, докато той се е въртял или тя 6-тия месец. Така че, нали, това са абсолютно, нали, признати от правото вреди, които настъпват преди самия субект, забележете. Те не, че настъпват преди самия субект, защото те настъпват като факт, но се разпознават като вреди, чак когато се ражда субекта и го има субекта, но при трансгенерационните вреди го има същото нещо, но тук не чакаме субекта да се роди. Така да се каже, защото той е абстрактен. Много абстрактен увреден. Бъдеще поколение. Къде? В Каспичан имаме преди или в Сидни? Кой субект? Точно. Нали, бъдещето поколение. Така че се обособява много специфична категория пострадали, която обаче, забележете, се задвоява. Тя има свой много особен двойник. И това са възрастните хора. 80 годишни дами. И то забележете, дами. Къде сте мъже, бе? Никой не стига до 80 години мъж. После, нали, живота на жената бил лош. Нали, но 80 годишни жени, нали, т.е. хора на края на живота си, не, но все пак, съществуват още неродени човешки същества. Монтажа на, както говорихме в този подкаст, монтажа на самия процес е изключително добре организиран. Защото ние търсим пострадал. Ето ги хората. Умират тези жени. Те не могат да се движат. Имаме конкретен пострадал, правото да е рахат, така да се каже. Да не кажа начало. Кой е пострадал? Нали, смисъл, кой е пострадал тази работа? Те всички, нали, и държавата страда. Кой страда? Нали, смисъл, той е извършителя, ако има извършител, и той е пострадал. Нали, всички сме в една лодка. Нали, няма такова нещо. Има те възрастни, най-уязвимите, те страдат. Другите пускат си климатика и прошето, и айде към морето. Нали, смисъл, не се, как да кажа, проблематизира въпроса с пострадал. Има пострадал. Но покрай това добавят и още един тип пострадал, който казва, да, ма тези хора защитават и интерес. Що не ги защитават 20 годишните? Грета Тунберг, що не можа да ги защити тези бъдещи поколения пред Страсбург? Ами успяха бабите на 70 години. Много любопитно, нали, конструиране на вредата, така че да клъвне Страсбург. Нали, и да успее да го обоснове. Да, 288 страница му трябва. Нали, очевидно имало някакъв проблем. Нали, смисъл, да пишеш 288, нали, и това не е 288, която не допуска по ГПК, нали, ВКС. Ами става въпрос за много писане. Да. Някакъв са и повече, но да, така или иначе, наистина става въпрос за много финно, нали, много интересно стечение, така да се каже, на увредените, на пострадали, така че да имаме от една страна реални пострадали, възрастни жени, които страдат от това, че не могат да излязат или дори умират от горещите вълни. От друга страна, неродени, абстрактни бъдещи поколения, за които възниква риск качеството на живота им да бъде намалено това качество и влошено. Така че пришиваме един много специфичен субект, който тепърва, нали, Бруно Латур се опитва да намери начин за неговото политическо представителство. Включително да има, да речем, една специална камара в парламент. Той предава доста политически решения, която да представлява бъдещите поколения, т.е. да разсъждава от тяхно име някакси, на базата на някаква прогностична карта за това как ще развива света и те, нали, да участват с тежест при гласуването на определени законопроекти и прочее, т.е. нали, да са част от сегашното на законодателната власт, защото другото, което ще настъпи, всъщност сега се повеят, те няма да могат да участват в него. И в един момент може да се създаде много сериозен интергенеративен генерационен конфликт, нали, както се случи с Грета Тунберг. Нали, вие какво правите тук? Нали, вие крадете детството. Не просто детството, да не говорим за същността на живота и крайните му фази. Част. Така че, за да се случи това нещо, нали, ние трябва наистина, виждате как и самият деликт започва да се релативизира в едно от най-важните си неща. Кое е пострадане? Имаме вреда, която се търпи от бъдещи поколения. И то под формата на риск. Това е изключително, така как да кажа, рядко примигване на иначе много стабилната картина на правото.
Ако влезете в един такъв частен изцяло деликт, който не е държавата и не е Страсбург, ще видите, че това както и в Швейцария се е случило, нали, сказали, гледайте си работа, това са смешни работи. Нали, няма такъв пострадал. Така че, виждате, пострадалия е много специфично сдоен, много конкретно и много абстрактно функционира в климатичния деликт, нали, така както поне виждаме неговата структура в делото срещу Швейцария. Да. Само да попитам за тези възрастни дами, как е установено, че точно тези вълни са причината за тези, които страдат? Това е по-лесният вариант. Сега, добре, окей, влизаме във вредата. Вредата, после причината. Да, само първо да видим вредата. Коя е вредата? Защото сега тук може да си направим този експеримент, да разграничим противоправния резултат от вредата, ако искате. Нали, но кой е противоправен? Кой може да каже? Някой ще ни сподели ли това беше разликата на доцент Конов между противоправен резултат и вина? Ето тук драмата, аз за това не харесвам петелементния фактически състав, защото излиза, че вредата е това, че са ми ударяли ръката. Не това, че съм дала много пари за нова вече има какви изкуствена ръка. Не, че 2 месеца не съм работила, не съм взела пари. Излиза, че няма... Само преди каква е разликата? Какво е противоправният резултат? Противоправният резултат е когато обектът на абсолютно право бъде увреден. И излиза, някои разбират по този начин и вредата. То е намаляване на имуществото или пък пропуснатите ползи. Така. Двете форми. Вреди, там е пипкавия момент. Нали... Айде добре, това е също и въпрос интересен. Това случая с делото срещу Швейцария, какви сте вреди? Имуществени или не имуществени? Да ти засегнат правото на личен живот, защото вредата, очевидно след като минава през член 8 във връзка с член 2, касае качеството на живот, на личен живот. Това какво е? Добре, нека да оставим бъдещото поколение за самите баби, какво се случва. Да, точно така. За тях също. Качество на живота. Припадат, какво се случва. Умират. Не може да излезат, защото като излезат, умират от горещата вълна. Не могат да отидат си на пазаруват. Чудят се, не могат да отидат на лекар, защото е много горещо. Няма кой да им помогне. Нали? Или ако има, нали, става по-бавно и търпят вреди от това нещо. Тоест, живота им страда от факта, че е 40 градуса. Така. Така. Не имуществените. Тя когато е умряла, наместа ми е имуществено за бабата. Не самата баба. То не си смята, че умира. Не коментираме хипотезата бабата преди да умре. Да, айде сега тая. Не, и двете можем. Можем, да речем, че не са. Да, тези, които... Тя за това, между другото... кажете, колега, да не е. Да, едно по едно, да. Едно по едно, но да вземем най-чистия вариант, който, нали, става въпрос, нали, за, примерно, неспособност на жената да отиде да се лекува, вследствие на което това се е влошило състоянието и тя има по-тежки симптоми на някакво заболяване, което тя не е могла да лекува, както малко при COVID беше, ако си спомняте. Нали, цялата проблематика на COVID доведе до много така странични жертви, грубо казано. По същия начин, не по същия начин, не, но, нали, с тези горещи вълни са нанесени определени вреди на качеството на живота. Те са като чуди най-вече не имуществени. Може да са имуществени. Нали, смисъл, трябвало да плащат повече за климатик. Нали. Те, между другото, не са претендирали вреди, така че не са обосновавани никакви вреди тук. Нали. По-скоро са казвали, има ли нарушение, няма нарушение, член 8 от Европейската конвенция по правата на човека. Така че, все пак, нали, ако се опитаме да видим какво е така много лесно, защото не е идеята тук да търсим под вредата противоправен резултат, нали? По-скоро да видим какво се случва, защото причината, нали, това, което първо настъпва, са горещите вълни, ще кажете, нали така? Горещи, или кое първо настъпва? Къде е това, което се стоварва, нали? Болестта, може. Да вземем този пример. Наистина, жените в резултат на това, че не са успели да излезат навънка, имат заболяване, което плащат някакви пари, за да го лекуват и не се чувстват добре. Страдат. Болки, страдания, психични, физически, всякакви други. И това е крайното нещо, което, дето се казва, ги боли и задейства деликта. Сега почваме да разплитаме. Кое го е причинило това? Това, че те не са успели да отидат на време, не са успели да излязат, т.е. нещо ги е възпрепятствало. Кое ги е възпрепятствало? Следващата крачка назад.
горещите вълни. Нали, имало е 14 дена, 40 градуса температура, те не знаят къде се намират, не могат да излезат, нищо. Не. Издадохте емоции, вече не излезе друго. Причини, аз не се... Издадох, да, много неприятно е. Да, аз го усетих миналото лято, нали, за пръв път, нали, горещи вълни. Не знам вие дали сте го усетили, но преди това не бяха наистина страшно. И то в София. Нали. Така че наистина е много неприятно. Тоест, нали, разпитаме. Горещи вълни. Кое причини горещите вълни? Държавата. Тая държава е нарочно. Да. Да кажем, да. Тук е точно така. И това ще кажем сега как се доказва по тази причина. Да. И това, което голямото наричаме промени в климата. Нали, не промени в климата. Кое причини промените в климата обаче? Ето това се изследва тук. Науката няма проблем с отговора на този въпрос, между другото. Проблем имат определени политици. Нали, и определени разговори, които се случват по това нещо. Значи, ако някой от Европейския съд го прави, този анализ, между другото. Нали, за него няма, нали, анализирайки данни от всякакви източници, показва как се доказва това, че няма никакъв спор, никакво съмнение няма, че, нали, в промените на климата участва един много важен, сега тук ще стигнем до различните теории за причинната връзка, че участва много активно компонента, сега още разпитаме, още не сме стигнали до извършителя, участва активно увеличаването на парниковите газове в атмосферата. Нали? Тоест, парниковите газове, като се увеличават, стават едни климатични промени, които водят до горещи вълни, които възпрепятстват жените да излезат, което води до увреждането им под формата на болки и страдания. Нали? Причинна връзка, нали? Тя е много степен, е много специфична и участват непрекъснато. Да, други фактори участват, се вклиняват. Нали? Ние знаем причина, така, теорията за необходимата причина, нали? Там всичко е необходимо. Значи, майка ми е причина да аз да водя тази лекция тук. Нали? Смисъл, не даже баба е. Нали, кой знае? Първият човек. Адам е виновен. Нали, за тази лекция. Така че не ме дръжте, моля ви, се отговоря. Ако каже някакви глупости, всъщност Адам греши. Първородният грях се обръща срещу него. Нали, всички грехове стават негови. Но така или иначе има някакъв процес, който може да проследим и той е през адекватната причина. Нали, смисъл, наистина убедително е, че това е значим факт. Сега въпрос е, и те го приемат, това го доказват. Нали? Смятат, че с всякакви, нали, доказателства, които са свързани с организации, които се занимават с това. Научни и прочее. И казват, добре, а кое причинява увеличаването на парниковите газове? Ако приемем, че това е една различима причина, но още, виждате ли, това са причини една след друга, като матрешки, но няма субект още. Нали, няма субект, за който да се хванем и да кажем, его той отговаря. Има причини. Всеки може да каже, тук ще изрежат причинната връзка и няма субект. Слава Богу, няма. Това правиш правото до този момент. Нали, тръгвах да разплита, нали, причината, те ги боли, защото не можаха да ядат, гореща вълна, що има гореща вълна, защото има промени в климата, що има промени в климата, никой не знае, как колегата. Изрязахме. Нали, няма отговорен. Нали, това е положение, и стигаме малко до древногръцката митология и така е съдбата. Трябва да си приемем съдбата. В смисъл, това е съдба. Нали, Зевс дойде, че това е момента, дали ще срежеш някъде тази причина, обаче съда не го прави това и продължава. Казва, добре, кое е причината след това нататъка да се увеличават парниковите газове? Някой ще каже, защото ние, физическите лица и юридическите лица, горим въглищата. Макар че тук са вече много причините. Но общо да кажем, ние освобождаваме парникови газове в атмосферата. Ние, значи причината сме ние. Обаче, тук е важното, нали, ако така, влизаме точно в тези хопсови климатични войни, нали, които всеки, нали, тук е враг. Нали, въглероден враг, нали, смисъл на другия, защото му е дел от атмосферата. Нали, нейният капацитет да поема въглерод, нали, без да се променя климата. Тоест, нали, тази среда ми трябва и ти ми така, отнемаш в някаква степен. Но не. Тук е врътката на бездействието, че причината се създава. Това е юридическо създаване през противоправността. Тоест, когато задължа или една държава, не мога да я задължа държавата, когато една държава се задължи да спазва определени правила, т.е. определена политика, екологическа политика, която има за цел да намали
количеството парникови газове, които се освобождават на нейна територия, защото тя не може да се ангажира за нещо повече, ако тя поеме ангажимент да намали количеството парникови газове, което означава, че тя се включва директно в този причинен поток. Нали? И тя се опитва да стане антипричина. Нали? Тя се съпротивлява. Тя дава пречка, нали, на този процес, който иначе е поставен от нейните граждани. В някаква част. Не, разбира се, защото това е бил аргумент. После ще видим. Нека да го добавим за капката в морето после този аргумент. Държавата се превръща в пречка. Тя поема ангажимент за това. И ако не е пречка, това е противоправно. Ако не си изпълнява задължения, които тя е поела в собствената си конституция, или пък подписвайки договора в Рио, или където и да е било, нали, е казал, че направим всичко възможно да не се дигнат с 1.5 градуса температурата, т.е. това всичко възможно означава, нали, на базата на анализа на причината връзка, в която аз се вклинявам като пречка, означава да направя той наречем. Затова има някакви, би трябвало да има конкретни ангажименти, да намаля освобождаваните газове в еликва си част, по този начин, в еликви си срокове и прочее. Нали, това между другото е нещо, заради което Швейцария осъдя, че няма такава конкретика, която е ефективна, т.е. не е просто да го разпишем на палами и да го слутазваме. Но, така или иначе, тогава ние се вклиняваме и превръщаме държавата в причина. Държавата не е причина. Тя нищо общо държавата, така да се каже, без правото. Ако държавата не е правова, и то климатично правова държава, тя няма как да бъде превърната в причина. Ние превръщаме в причина, за да не сме причината ние. Политическият субект, така да се каже, прави заслон. Един публично правен субект, като е държавата, който организира нашето общество в държава, в една публична единица, която се управлява на база някакви суверенни правила, тя поема ангажимента да организира през регулацията нашите, така да се каже, отношения с климата. Амин. Нали? Защото това е много абстрактно нещо, климата. По-нататък, най-накрая ще се опитам да адресирам проблема, дали климата е благо. Нали? Но тя се опитва да ни освободи от извършителство, което иначе би било абсурдно. Защото климатичният деликт не би оцелял като частен климатичен деликт. Затова трябва да го направим публично и това е една много голяма врътка. Нали? Държавата най-накрая застава и казва, добре, аз съм причината. Нали? Защото аз имам най-голям капацитет да влияя върху причините. Като ги блокирам. Аз мога да забраня на моите хора, да използват моите хора, граждани, да използват коли, които делят еликви си въглеродни емисии. Да горят въглища. След 2028 няма да има въглища в тази държава. Да направя ели какво си. Нали? Аз съм той, който мога да го направя. Иначе те ще се избият. Нали? Това ми е идеята. Нали? Да ги организирам. И затова не ги пипайте тях, оставете ме, аз се знам работа, нали? Това съм държава. Ще го организирам това с различни вътрешни политики, с вкарване на регулации, с вкарване на проекти, на неща, които аз трябва да организирам, за да бъдат ефективни. Така че държавата, виждате как встъпва. Това са тези пасивни деликти, в които деликта се изобретява през противоправността, като се създава прено задължение на държавата. Тя самата държава се го създава. Дет се вика, тя са меси, дет ни е работа, ще каже някой. Има това е политиката. Отива държавата и подписва един договор за Рио. Има държави, които не го правят, защото знаят какво правят. Те директно се вкарват в деликта. Те казват, аз съм, стреляйте. Това означава да подпишете Рио. И следващите, които са. Така че, но това се прави с някаква идея. Тоест, за това стои много важен политически залог. Той е екзистенциален, може би, за човечеството този залог. Така че, политиката винаги, както казва Хана Арен, е ангажимент към бъдещето. Че политиката се опитва да осигури бъдеще на тези, които идват, казва Арен. Защото те непрекъснато идват. Ето и бъдещите поколения. И ние трябва да им осигурим свят, в който те да съществуват. Знаете нейната връзка, Хайдегер. Ние сме светообразуващи същества. Създали сме един свят, но идват и нови хора. Ние ще си тръгнем. Какво ще отдадем? Това е политическо действие. Тристепенните действия при нея. Труд, производство и политическо действие. Така че оттам дори може да тръгнем и да видим, че политиката наистина трябва да отвори света за бъдещето. Т.е. да посрещне хората, които идват. Новите субекти. Те бъдещи поколения, за които съществува риск. И това е пар екселанс политика. Политика, държавата да застане и да каже не хомо, държавико. Аз съм държавата. За най-интензивен политически акт, един Карл Шмидт, войната.
климатичният деликт, бих казал, е от ранга като политическа интензивност на войната в творчеството, така да се каже, концепцията на Шмидт. Но така или иначе, да се върна към по-конкретни неща от климатичния деликт и вредата. Да? Да. По отношение на Рио и сходни такива договори, не трябва ли по различен начин да разглеждаме международните договори, които са между самата държава и друга организация и не се ратифицират и така нататък? Тоест, те обвързват единствено държавата, понеже имаме два вида международни договори. При едните се задължават, се създават права и за гражданите. Така, директен ефект да говорим. Не за директния. В кавички, да. Добре. При другите просто имаме държавата и организацията. И това е задължение на държавата. И в този случай по-скоро няма да говорим за деликт, защото няма да има задължение. Да. Говорим за ангажимент на държавата, който касае правата на гражданите. Все пак това е контекста ни. Защото не знам Рио какъв договор е, не знам другите договори. Още ангажимент за определени... За провеждане на определени политики. Но въпросът е наистина кой от двата... Това е следващ въпрос. Да приемем, че говорим за тези, които са свързани, както в случая, с правата на човека. Държавата поема определени ангажименти да спазва, както Европейската конвенция по правата на човека, поведение, с което да не отнема, да не нарушава правата на човека на своя територия. Този човек може да не е неин гражданин. Но тя ще спазва правата му, няма да ги нарушава. Това е ангажимент, който тя е поела с международни договори. За такива договори говорим, в случая. Иначе може да има всякакви детайли и специфики, но ние да започнем. Той е достатъчно сложен, основният, да се казва, мейнстрима тук в климатичния път. Те първо ще усложнява, между това е най-голямото постижение на това дело, че вкара разговора в юридически коловоз. В този момент аз говорих много отдавна за тези неща, включително тук през 3 книги съм дошъл да ви покажа, но тази разговор беше философски. Това е някаква екзотика, Стоян Ставро и още двама глупаци, говорят за климата и някакви деликти, да речем в България. Смисъл юридически. Докато и аз говоря за различни нови модели на притежание, които са така наречена тази книга "Морално измерение на собствеността" към обосноваване на една проприетарна екология, предлага модели за притежание, които са проекологични. Тоест ние можем да притежаваме и да развиваме модели на собственост, които са различни и специфични. Това е продължено в една друга монография, която излезе съвсем наскоро, философско изследване върху притежаването на отпадъците, които са един вид антивещи, отвъд буклука, която излезе. И така нататък. Но това са фантасмагории на днешна база. Надявам се, че това няма да е така след известно време, да видим кога точно. Но тези неща, които Латур е писал 80-те години, 90-те години за разгневената гея, за политизирането на бъдещите поколения и така нататък, това са страшно утопични фантасмагории тогава. 30-40 години по-късно, за съжаление, той почина и няма да може да бъде свидетел на това решение, защото според мен Латур ще да разпознае много неща. Ще да ги видя юридически, той не е юрист, психолог е, но така или иначе тези неща са вече факт в правото. Те са юридически разговор. Разбира се, трябваше Страсбург за да го направи. Няма в България съд, който да си позволи да превърне климатичния деликт в юридически институт. Правен институт, това няма да се случи. Само при езика и правото можем да спишем статиите за това. Но вече не е така. Вече не е така. Тепърва най-различни държави ще се включат в този разговор с националните съдилища. За да разсъждават върху въпроса, каква е вредата, кой е увредение, кой е делинквент, каква е причината връзка. Всички тези неща, които ние в момента говорим, ще почнат да се проблематизират масово. Така че ние в момента, както казахме в този разговор, правим анбоксинга. В смисъл, само в началото славаме на един такъв разговор. Това тепърва ще бъде голям разговор. Много дълъг. Сигурно в България ще почне да се случва, като вие станете преподаватели. Защото иначе е много трудна работа. Тогава вече Европа ще е на съвсем друга вълна, най-вероятно. Когато ние ще разберем, че въглищата трябва, може би, не са най-важното нещо на нашата страна и за нашата национална сигурност. Но това ще ни трябва много време, за съжаление. И това е най-тъжното и така нещо, което най-много мен ме натъжава наистина, че българската правна теория не е способна да е проактивна в теорията си. Не говорим за практика. Както и да е, това е друга тема. Да се върна на вредата, смисъл мога, или не знам дали отговорих на въпроса, защото... Да, добре. Аз само че имам още един, Да. Ще ми извинявате и може би така и публиката. Добре, не зависи ли също какви са поетите задължения, защото
нали, задължението може да е да не се карат стари автомобили и така нататък. И пак ще излезе, че има нещо друго, с което да се върви на природата, което да не е забранено, което да не е ограничено, след като се изпълни задължението на държавата да се ограничи всичко изброено в съответния международен договор. И пак ще се стигне до... Така, сега ще достигнем този въпрос, по-скоро свързан с деянието. Какво да правим? Какво точно да правим? Но тук все още е вредата. Нали, не какво трябва да прави държавата, а каква вреда предотвратява и как я причинява. Тя я причинява, като не я предотвратява, т.е. това е една такава специфична антипричина. Още сме тук, този въпрос го запазвам, когато стигнем до деянието. Но тук имаме все още, нали, през вредата и причината, още не сме излязли от тая поред. Тук много, много тежък е целият въпрос, но въпросът е, когато той все пак е обозрим, когато се представим наистина, че причината, в която държавата може да се конституира като делинквент, е нейното задължение да действа по някакъв начин. Все още не сме казали как. Нали, ще видим пред деянието, какво трябва да прави. Нали, той прави друго. Но нали, това е много важно да разберем, че тя е една контрапричина, нали, която върви след противоправността. Тоест, ние трябва да имаме някакво задължение на тая държава, за да може тя да стане част от причината. Ако тя не поеме ангажимент, нали, да се бори срещу, сега как, с какво действие, малко ще говоря, но ако не поеме ангажимент да се бори срещу тези промени в климата, и този ангажимент е направен, за да не стъпва някакъв вреден резултат, някакъв противоправен резултат в патримониума нейните, не бих казал граждани, на хората, човеците, които са на нейна територия, нали, тогава, ако тя не го е направила, ние не можем да сглобим този деликт. Така че ни трябва противоправно, за да оправдаем, нали, причината, в която влиза държавата, за да нанесе някаква вреда. Сега, вредата уточнихме каква е, тя стига в крайна сметка до личния живот, до добрия живот на уязвимите категории лица и плюс до двойника риска за бъдещото поколение, бъдещите поколения. Така, вредата. Причината, долу-горе, сега ще се върнем, само да сглобим целия състав и след това ще може да го проблематизираме от как си искаме от всякъде. В смисъл, това е някакъв опит да сглоба нещо, което не е аз. Сглобява го съда в Страсбург. Сега, деянието. Хайде сега да отидем до деянието, ще направим една врътка към вината и след това ще се върнем, защото има много неща пропуснахме. Ама все пак да затворим този деликт. Така, деянието. Какво да направи държавата? Какво мога да направи? Нали, това е малко като, нали, Сизифовия труд, нали, усилие, което какво да направи? Каквото и да направи, в крайна сметка нищо не мога да направи, защото има нещо друго, което по някакъв начин причинява, нали, същия резултат. Тоест някой друг отделя въглероден диоксид, парникови газове. Аз ще спрема Китай, какво ще правим с него? Това е латабалтизъм. Какво ще кажеш за Китай? Нали, възражение. Това е перемторно ли е? Какво е? Окончателно ли или докато спре, нали, тогава, когато Китай почне и аз ще почне. Нали? Тоест, какво направя, аз колко имам въздействие, моят процент въглерод е 5%, да речем, база някаква статистика, ще стигнем и доказването. Какво да направя? Нали? В смисъл, нищо не мога да направя. И да се събера тук, всичко да спра да прави, само това да спирам, нали, въглерода да излиза, пак няма нищо да стане. В смисъл, пак тези хора ще имат горещи вълни. Това е много важен аргумент. Изключително важен. Нали, какво означава това? Че и без субекта вредата ще настъпи. Няма пряка причина. Сега, защо е? Обаче не е пряка. Тя е през противоправността. Нали, ето ви случай, в който бихме казали, че имаме деликт без причинна връзка. Или причинната връзка е релативизирана. Нали, няма значение причинната връзка. Важно е, че той се е ангажирал. Нали, това е, той се е ангажирал, нали, и не върши това нещо. Това е като формалния, нали, някакъв формален деликт, очевидно някакъв. Нали, няма вреда, като няма вреда, няма и причинна връзка. Но тук има вреда, той се е резултативен, все пак има горещи вълни, но причинната връзка я заменяме защото той бездейства, я заменяме с неговата противоправност, която самият той е създал. Така, сега ще видим. Държавата може да се ескулпира, зависи какво разбираме под ескулпира, т.е. да се освободи от отговорност. Хайде, че ескулпира може да е свързано с вината. Но може да, ако докаже, че поведението е не е противоправно, т.е. тя се изпълнява ангажиментите, тя не участва в причината. Значи може да има причина, тя може да доведе до още по-тежки горещи вълни, но държавата вече не е част от тази причина.
Нали, това е нейното изкупление. Нали, добре, няма и да го използваме този специфичен технически и юридически термин. Нали, ако аз се изпълнявам задълженията, и сега това ще стигнем до деянието, много важно, нали, аз се, така да се каже, дезинтегрирам от тази обща причина, която иначе води до вредата. Тоест държавата трябва просто да се изпълни ангажимент. Много е просто. Нали? Това нещо изглежда нали, така, нали, това е задължение, поете се задължение, изпълняваш. Но през деликт, защото някой страда. Нали? Така че, докато държавата прави това, което е поела като ангажимент, сега ще видим какво е това, може една идея ще го отложи и го хващаме за рогата, тя не участва в причината. Тоест, ако обаче не се изпълнява задълженията, това, че аргумента ми той да бях си изпълнен задължение, то се тая. Защото това е примерно в гражданската отговорност и много друг технически деликт такъв. Ами той не си сложил при съпричиняване, не си сложил колана. И ако беше си го сложил, кой ще пак ще да умре. Значи няма съпричиняване. Нали, смисъл, ето ви нали, такъв аргумент, който върви много нали, в практика на ВКС, нали, изцяло споделен от всички състави, че в крайна сметка, ако нали, това действие няма някакъв принос във вредата, т.е. се тая, дали него, значи очевидно не го причинява, няма съпричиняване. Нали, така че това не работи тук, защото е друг деликт. Защото виждате, причината връзка минава, тъй като става въпрос за бездействие, пасивен деликт, минава през противоправността. И сега, какво е противоправността? Най-големият въпрос. Какво е деянието? Какво направи толкова тази Швейцария? Какво? Всичко разбрахме. Причина ала-бала. Вреда, бъдеще, тук сега увредени, противоправност, хубаво някакви ангажименти е поел, може би тя ще ни каже, нали, всъщност тая противоправност, какво е деяние. Ма какво направи Швейцария? Кое направи тя, което не направи България? Нали, смисъл? Важното е, че не се е постигнал определен резултат. Какъв? То е ясно, че нямаш да го постигне. Кой е резултата, добре? Кой е резултата? По-добра околна среда. Или вземане на мерки просто. Да. Или се измерват на различни места самите емисии от градовете, както примерно тук има докато държавата днес има някакъв електронен. Те се за прахови частици, да. Мисля, че да. Не знам как се съдват такива. Климата, как ще го хванем климата? По температура. Но кое е резултата? Ако приемем, че търсим резултат, т.е. действието е за резултат и бездействието съответно е деликт, кой е резултата? Кой е резултат търсим? Какво търсим? Какво искаме да отчетем, ето да го покажем на съда и кажем, ето бе. Кое трябва да покажем на съда, за да го десезираме? И той е всичко е наред тук. Че околната среда си остава непроменена. Тоест, че не е предприела тези действия, които ако ги беше предприела, ще да поне, нали, то няма как, ако Китай не замърсява. Именно, тогава всички ще не осъдят. Ако трябва да им покажем, че няма промяна в климата, това е загубено дело от всяка държава, може би. Сама по себе си. Резултата е не вземането на мерките, може би. Да. Някакви конкретни измервания се направят да се отчете, че през годините какво? Не е действала държавата. Какво трябва... Не, за да се оправдава какво трябва да измери. Тя ще докаже, че не че няма промяна в температурата, тя ще се промени в крайна сметка Китай. Макар че Китай е доста зелен, бе. В смисъл, той има доста... прави се, в смисъл, много сериозни опити, нали, да е лидер в зелените политики. Но какво трябва да измерим конкретно, за да кажем, защото не можем да кажем, че ето вече температурата почна да пада в Швейцария. Да, съседните италианци, вижте какви са... Нали? Да, обаче ние... Да. Водороден отпечатък ли е на глава на населението? Как се... Примерно, добре, може да кажем, ето ние, ако търсим резултат, сега просто разсъждаваме. Може да кажем, ние сме отделили 2022 година, колко си въглероден печатък имаме, 2023 имаме 10% по-малко. Или 5%, 2%, пак е нещо, нашия. Вижте, това не е оказало влияние върху температурата. Тя продължава да се увеличава. За съжаление, в момента всички да почнем да падаме никаква въглерод, пак ще се увеличава температурата. Имаме една инерция, която ние не можем да я оберем. Тоест тази инерция ще настъпи. Въпросът е, кога тази инерция ще, как се казва, физиката, бавните количествени натрупване водят до резки качествени изменения, което не знам дали е вярно, но все пак тази инерция ще продължи. Тоест ние не можем да измерим температурата, но можем да измерим въглеродния отпечатък.
Но дали това е нещо, което не трябва? Той може и да намалява теоретично, но въпреки това държавата да е бездействала, да не е взела. То може. Тоест, дали резултатът е важен тогава? Или този резултат ли е? Какъв резултат? Усилие. Да, усилие. Не е ли по-скоро държавата да изпълни задълженията, които е поела, законодателни промени, действително да се стига до санкция, когато са нарушени задълженията? По-скоро такъв анализ трябва да се направи. Дали е положила дължимата грижа, може да получи. Така, точно така. Значи, долу-горе, ето виждате, и тук вече къде отиваме с тази грижа? В кой компонент? Така. Значи, оказва се, защото вината в гражданското право функционира като грижа. Няма друга. Освен в брачното право, там има вина. При любодействате това не е въпрос на грижа, това си е баш вина. Нали, смисъл да не си говорим празни приказки. Нали, това си е вина. Така че, нали, знаем, че стигнем до грижата, значи говорим за вина. Нали, без да говорим за вина. Но, първо, какво казва съда? Защото това са тези неща, които, нали, съм извадил и съм ги подредил по този начин, са интерпретации, които имат своето основание в тези 288 страници, които може да погледнете. Сега, да не ви излъжа път, че са точно 288, но май там някак. Какво казва Европейския съд по правата? Казва всъщност, че това, което трябва да направят държавите, не да приемат едни закони, не да направят едни планове и проекти и да се развихрят, както Швейцария казва, ето ние си имаме конституция, имаме закони, имаме 1000 неща. Какво искате от нас повече? Каквото можахме, направихме. Останалите, такива са ни гражданите, не са съвестни. Да, точно Швейцар. Но ние направихме каквото можахме. Нали? Това е. Както виждате, промени няма. Няма промени, защото нали, тук италианците и те нищо не правят. Нали, така че какво да направим ние? Направихме. Не теоретични, не формални, не бутафорни. Не просто да направим нещо. А тези неща, които направите, трябва да са доказано активни. Може да не са ефективни изцяло, нали, но науката да е доказала, че те имат своя принос в борбата. Какъв е този принос? Затова аз наричам това споделена причина. Това е най-голямата супер причина, която може да съществува, нали, в правото ни, в която те имат своя принос. Какъв? Той е антипринос. Нали, те спират, блокират някакво развитие. Казва се, ето това нещо ще настъпи, защото се случват тези неща. Кой може да открадне от причината нещо? Въглерод, грубо казвам. Ами и как? Държавата може да го открадне, като примерно каже всички от тук нататък публични сгради ще има електричество с фотоволтаични. Нали? Примерно. Тук Европейския съд не казва какво точно трябва да направи държавата. Казва как трябва да подходи тогава, когато сама раздробява ангажимент си в конкретни действия. Първо, какво трябва да направи? Трябва да има ясна концепция за това и на базата на най-новите модерни научни изследвания, това го казва изрично, на базата на научните изследвания, да знае кои са причините за промените в климата и да участва активно в изработването на конкретни мерки, които активно да преследва, за да предотврати промените в климата. Разбира се, това трябва да е пропорционално, да е съобразено с нейния бюджет. Тя не може да кажем от утре затваряме всичко и правим една космическа програма, която да впръска, нали, някакви такива, каквото и да е било в атмосферата, за да спре, нали, слънчевите лъчи и проче. Затваряме Швейцария, искам да дойда на туризъм. Няма туризъм, ние занимаваме с климата в нашата държава. Нали, не става просто за това. Тоест, те трябва да са активни, адекватни, пропорционални, но да са резултат от едно положено усилие. Тоест, въпросът е дали тази държава е положила дължимата грижа, нали, да изпълни поетото задължение, което е резултативно. Но не е важен резултат. Значи, не е важен резултата, нали, да няма 1,5 градуса, защото тя е поел ангажимент, нали, да задържат промяната в температурата, нали, глобалната температура, средната на Земята, до 1,5. Това най-вероятно, за съжаление, няма да се случи. Нали. Никой не иска това, да отиде да докаже. Ето плюс това то е проектативно. Нали. Кога, или коя си година, не мога да го докажа сега. Нека тогава, като дойде, тогава съдете. Макар че трябва да махнем давността на климатичния двиг, защото иначе тогава ще стане странно. Нали, така че не е това, което трябва да докаже. Но тя може да докаже, че активно участва в десезирането на тая причина, съобразно, нали, възможностите си. Защото една държава, примерно Непал,
мога да въздейства много по-слабо, отколкото Швейцария. Нали, т.е. това трябва също да бъде взето предвид. Нали, и тук климатичният грях, нали, на всяка държава, особено на западните, е това, което работи. Нали. Виждате, в един момент се оказва, че нещо повече, не просто имаме климатични деликти вече, нали, поне това, което четем от това решение, а може да говорим и за вина на държавите. Това е още едно понятие, което се взривява. Значи да има виновни държави. Тоест държави, разбирайте, гражданско правен смисъл, много хибридно е, които не полагат грижи. Нали, смисъл, Швейцария това и казаха. Нали, ти си виновна, не полагаш достатъчно грижи. Същото аналогично дело е имало същия ден, нали, срещу Франция. На Франция са и казали, че полага грижи. Всъщност стане било друго, но не са и казали това, че не е полагала грижи. Тоест, че е била виновна. Тоест, през климатичния деликт, нали, той е много опасен точно защото, нали, вкарва като деликта, като всеки деликт, макар че си казахме, че може да няма деликт без вина, т.е. може да има деликт без вина, може да няма вина в деликта, макар и много рядко, но все пак е възможно. Оказва се, че климатичният деликт по-скоро вменява една по-скоро политическа вина. Защото, нали, тя е юридически призната, като това, че не е положила грижа в Швейцария, но това става пред погледите на страшно много държави. Това, много хора гледат това дело. Участват със становища в производството. Не случайно, защото те наблюдават какво ще се случи. И се оказва, че Европейския съд в Страсбург казва, че Швейцария е виновна. В крайна сметка. За какво е виновна? Че не полага достатъчно грижи, за да изпълни поетите от нея ангажименти. И това нейно противоправно поведение се превръща в причина за настъпване на вреди спрямо нейните граждани, които се изразяват в болки и страдания в резултат на горещите вълни от 2012 нататък години. И ето ви го обоснован целият климатичен деликт. И сега той, разбира се, може да се накъса навсякъде. И аз спирам до тук, защото исках стигна просто до тая компактизация, това компактизиране на всичките му елементи, за да видим сега, вие какво мислите по тая теза. Аз едно въпросче имам. Да. Ако правилно съм разбрал критерия за виновност на поведението, за противоправност на поведението. За виновност или за противоправност? Ами аз ги използвам като синоними, тъй като по-скоро вината под формата на небрежност. Добре, окей. Поведението за разлика от противоправност. Да, тук дали е небрежност на държавата? Да, окей. Да. Тоест, дори с 1%, ако докаже, че е намалила вредните емисии, ще се екскулпира. Или все пак зависи от конкретния случай, може да се каже, поне е Швейцария по-голяма, по-богата държава, от нея очакваме повече. Да, точно така. Но не е проценти. Очаква се повече, т.е. зависи от държавата. Едно е да положи грижа типичен пример, макар и в друг контекст, обикновен човек, друго е търговец да я положи. Нали, смисъл, макар че държавите би трябвало всичките да са държави, но има държави, които са държави. Нали, смисъл, пак казвам, наистина, ако отидете в Африка, не може да държите отговорна на Нигер, нали, за това, макар че Нигер не е лоша държава. Но въпросът е, че не може да имаме същото отношение. Най-малкото климатичната история, биография на държавите, затова има вина тук. Директна вина, която бих казал, през грижата се крие вина, не гражданска, не цивилистична вина. Нали, тук има даже има гузна съвест има на Европа. Това вече е изцяло над юридическо ниво на интерпретация, но не е важен процент. Да кажа, ето виждате ли, тук падна процент с един. Това би било много добре. Но те могат да са направили всичко възможно и процент да се е качил. Всичко ще се екскулпира. Нали, тоест няма да носи отговорност, защото е положила активни, реални действия. Критерия е, грижата, но грижата под формата на активни действия. Конкретни, активни действия, които не се изразяват в приемане на законодателство. Нали, в превеждане на френски, на нещо, което е написано в Великобритания. Или приемане на някакъв нов закон, който седи някъде. Не е това идеята. Нали, приемане на някаква програма и нищо повече. Нали, трябва да има активни, реални действия. Тоест държава трябва да докаже, че е положила тая грижа. Грижата е в този смисъл. А не бутафорно да обявява някакви цели, нали, ето тук ние всичко правим. Няма страшно на здраве. Нали, смисъл, това е нещо, което казва в съда в Страсбург. И една разлика искам да направим, защото стана въпрос. Значи има голяма разлика между околна среда и климат.
огромна разлика. Защото околната среда в правото на Европейския съюз, а и в ЕКПЧ, където пак минава пешеходност, има много практика. Там това не е прецедент. Каква е разликата обаче? Тоест, околната среда не е проблем, с който да кажем, че сега април месец сблъскахме, ето виждате ли, изведнъж разбрахме каква е тази работа, околната среда, какви деликти има там. Има екологически деликти, аз това не говоря за екологични деликти, говоря за климатични, които са вече класика. Примерно разлив петролен. Най-типичният случай. Какво е при екологията? Екологията винаги е свързана с... Той настъпва, вредата там настъпва на територията на страната. Той деликт, в крайна сметка, е на територията на някаква държава. Околната среда е увредена, но тя е околна среда на една държава. Околна среда не е цялата планета. Няма такъв екологичен деликт, в който аз правя нещо, паля една гора и гори целия свят. Това няма такъв екологичен деликт. Възможно е някакъв пушек, нещо, което ако гори много да се разпростре, и то е вреден и прочее, трансгранични има екологични, но пак се ограничава в територията на някакви държави. Като се обаче увеличава средната температура на Земята, това не се ограничава в територията на една или няколко държави, а обхваща цялата Земя. А другия въпрос е, някой проблематизира каква вреда има. Ние сме от Канада. Знаеш колко време чакам тия ледници да са махнат, че да почна да сея царевица? Какво не? Що не? Примерно. Колко време чакам да се открие търговския път отгоре да минаваме. Мани ги тия ледници, писнани. Искам от тук да минавам директно от другата страна на света. Това колко пари ще изкарам от тази работа. Това са Русия и Канада, да речем, всичките скандинавски държави. За тях няма негативни промени в климата. Защо да има негативни? Тоест, те биха могли да интерпретират по друг начин промените в климата и те да не са негативни. За тях се освобождава, така да се каже, бъдещето на хората в Канада и в Русия, може би, сега може някой да ме оспорва, това са научени много. Все пак казвам, че защото проблематизирам проблема, че ефектът е навсякъде еднакъв. Защото при околната среда видяхме, че има някаква локалност на вредата. Дори да е трансгранична. Докато при климата имаме универсална вреда. Всичко се увеличава. Това ли не промените. И обаче това не е точно така. Защото има държави, които може би ще спечелят от климата. Може би имат интерес от това да се променя климат. Защо да спира тая промяна? Аз наистина не знам Русия, що да я спира. Ще печелят до един момент, според мен. Няма как да печелят. Те ще го спрат, ма не сега. Не, те ще сложат не 1,5, а 4,5. Примерно. Ще кажат, вие си го разберете, аз имам една резерва и слагам плюс 3 градуса, защото смятам, че до тогава моят интерес като държава, империума ми, няма проблеми с тази температура. Напротив, аз искам, колко време се опитвам да ги тия гори тук да ги превърна в нещо друго. Някъде в Сибир няма да го усетят. Ще го усетят много добре, по-скоро. Ще им стане по-благ климата, по-добър живот ще има. Може би. Но все пак, наистина, някъде най-вероятно ще го усетят по-благоприятно. Тоест, сега някои такива рискове, защото някои казват, сега ще се освободят едни вируси тук, които са скрити в шапките ледените и те ще му поразят всички. Това е друга. Това за сега няма доказано такова нещо. Това са вече има доказани неща, има и неща, които са въпрос на въображение и страх. Правото прави разлика между двете. В смисъл, има там вътре един космически кораб и извънземно имаше един такъв филм, сега се разтопят ледниците и те ще излезат и ще нас завладеят. Тая вреда не говорим за климатични. Тя няма да зависи на каква географска ширина си. Искаш нещо да попиташ? Точно в тази насока сигурност на вредата, на мен не ми стана ясно. Аз или Асоциацията на жените Да, асоциация на възрастните, да. Трябва да докажат, освен конкретно увреждане и хипотетично генеративно увреждане. То колко е хипотетично е въпросът ми? Трябва ли да се докаже? Трябва. Да, стигнахме до доказване. Добре. Да. Какъв е стандарта на доказване? Да. Във връзка с доказването, основно да речете на въпроса за причинно-следствената връзка,
Защото, нали, може Сърбия нищо да не прави, ние много да се правим. И от нашето правило, нали, нашето действие, прекъсва се някаква причинно-следствената връзка между нашето правене на всичко възможно и това, че аз в продължение на 2 седмици, понеже съм от Пловдив, става много жега и не мога да изляза, да отида дори до магазина, защото ми става лошо от тези 40 градуса. И може би Сърбия, и Македония, и още 5-6 държави са виновни. Да, споделена причина. Тук причинно-следствената връзка липсва. България, всъщност, тя нищо да не прави, обаче причината не е само в нея. Може много да прави и същевременно какво да направим? Да има вреда и как се стига до този извод, че в случая България не е виновна или е виновна. За кое да е виновна? И за това, че в продължение на 10 седмици най-горещите е през август, не могат да отида до магазина, не могат да отида до аптеката да си купя хапчета. Тя няма да е виновна за това, ако активно участва, полага активни грижи да изпълни ангажиментите, които е поела в качество на държава. Няма проблем. Активно, конкретно, сега тази грижа трябва да се следва, нали, на базата на това, да са конкретни, да са активни, т.е. проактивни, нали, да настоява държавата, не просто да регулира и да са в някаква степен ефективни, т.е. доказани на базата на проучване на най-новите климатични изследвания, кое е въздействие, кое не е. Не просто аз. Значи това означава, че една държава трябва да има, примерно, климатичен институт в БАН, нали, който да изследва тези неща и да казва какви са нещата, които могат да бъдат направени според най-съвременните стандарти за грижа, нали, за да може да се въздейства, макар и минимално, нали, което би могло да въздейства като спре, нали, този процес на негативна промяна в климата. Нали, това нещо трябва тя непрекъснато да се образова, т.е. да има наука, това държавата може да го направи, която да й казва кое е най-важното, нали, кое е най-ефективното. И като й каже науката, т.е. тя трябва да поддържа такава наука, да я слуша тая наука и да почва да предприема конкретни дейности, активни за това. Тя ги прави тези неща, всичко е наред. Че има горещи вълни, има, какво да направим. Но аз съм чист, така да се каже. Аз не съм вече, моята противоправност няма, поради което аз излизам от причината. Добре, нека си представим, че ние сме ищец, обаче ответника, нали, държавата каже, ама не е 5 елемента, 6 елемента е фактическия състав на деликта и каже, хубаво, в случая обаче няма вреда при вас, защото вредата е, нали, увеличаване, намаляване на имуществените права. В случая няма. Вие просто може да стигнете до... Просто сте мъртъв, нали? Не, класическа неимуществена. Да, обаче... Ако пострада, след това се е разълбочило заболяване, ако сте препаднали, ако... Има си вреда, нали? Точно тази вреда е доказана. По-скоро проблема е този Дидо, която каза вредата, която е хипотетична, но тя се нарича риск от вреда, нали? Казахме. Нали? Риска от вреда също е вреда. Това казва Страсбург. Не да е реален все пак. Реален риск, да. Доказан научно. И тук има стандартно доказване, дето стигнахме до доказване. Доказването става на базата на научни данни. Даже има такива изброени в самото решение. Тоест, науката изследва тая причина, то няма какво друго да ви докаже. И казва, това нещо, което променя, кое е? Променя го, има един много важен компонент, който променя климата и това са емисиите на парникови газове. Откъде идват тези емисии на парникови газове? Така, идват от това, от такава енергия. Нали, това може да се направи анализ, нали, на базата на научни доказателства, статистически в един момент и да каже, ето това. За Швейцария, откъде идват въглеродните... Нали, първо, нали, как се променя климата? Нали, това е ясно, тази теория знаем всички, почти вече се е превърнала в прик, до такава степен, че почнахме да ни вярваме. Нали, в смисъл, толкова е просто, нали, че вече ние вярваме. Нали, някои все едно ни разправят някакви неща. Нали, но то е очевидно. Никой не спори, нали, как се променя. Нали, има някой винаги, който разбира повече нещата, има алтернативна теория. Това не е лошо. Нека в науката го има. Нали, и в правото го има. Винаги има един Стоян Ставро, който има различно мнение, да речем, от класическата доктрина. Нали? Винаги е така. Но това не означава, че деликта не е деликт. Нали? Мисля, аз мога да се направя една гавра с него и да деконструирам, да речем, и да направя една хубава лекция. Не? Но това не означава, че аз съм прав. Това означава, че аз просто опитвам, нали, да проблематизирам предизвика и правото. Една конструкция теоретична, за да можем ние да обогатим собственото си познание за нея.
Това е една провокация, която има педагогически смисъл. След което аз се връщам и казвам, да, нали, отида в съда, няма да говоря глупости. Нали, смисъл, там знам какво да говоря, нали, там на практика има неща, които нормализират целият разговор, но ние сме в друга среда и мога да се позволя. По същия начин могат да говорят хора за климата, нали, всякакви неща. Могат да правят климата. Всъщност е резултат от нали, лъчения от Марс не ги правят, нали, защото те дойдоха от Кентавъра. Нали, смисъл, мога да почна това да го обосновавам, да напиша 3 книги за това. Нали, няма проблем. И аз мога да съм професор. Сега някои хора полудяват след като станат професори. Нали, смисъл, никакъв проблем няма. И аз бих могъл да слушам това. Мога да ми е интересно. Даже мога да проверя доказателства, които ми дава. Може да е много по-сериозно, да не е от Кентавър, да е всъщност американското правителство и прочее, и т.н. Тоест, той да прави. Канадците всъщност. Сега разбрахте ли, Канада и Русия имат тайно споразумение за промяна на климата, нали? Защото те ще имат най-добри резултати в крайна сметка и т.н. Тоест аз мога да се измисля всичко. И да го кажа, няма лошо. Няма лошо. Ще го обсъждаме. Обаче като трим съда, нали, ще трябват ми доказателства. И доказателства са ясни. Нали, смисъл, климата се променя, защото има разлика в въглеродния. Нали, то се вижда. Той изглежда вече като някаква анимация. Ще кажеш, те пък го нарисуваха, сега аз няма да... Том и Джери няма да вярвам. Нали, смисъл, до такава степен вече доказателството е толкова просто. Нали, че нали, дават го това нещо и го доказват. Но трябва да се докаже нали, по пътя на тези научни аргументи. И когато тези научни аргументи бъдат представени пред съда и се каже, че това е причината и държавата не участва в блокирането й, това вече е въпрос на преценка на самата държава, как да участва в блокирането й. Страсбург не казва, трябва да правиш това, това, това и това. Страсбург казва, трябва да разбереш как с научни данни да се вклиниш като контрапричина и да спреш тези компоненти на споделената причина, които се случват на твоята територия, защото ти имаш там суверенитет. На твоята територия случват някакви неща, които участват в тази споделена причина. Твоят дял, така да се каже, от тази причина, от тази причина да настъпи вредата, всъщност е, че не участваш активно в онова, което можеш да направиш по този повод, доказано. Не да баеш, нали? И някакви други, да правиш жертвоприношения на млади девици, нали? Едно време и това е правилно. Защото и това може да е. Защото едно време, като няма реколта, какво правим? И някой трябва да го изгорим, нали? Да речем, айде, жертвения агнец. И така нататък. Тоест, може да различни интерпретации, но не за това говори Страсбург, говори за научно доказане. Както казваш, примерно държавите в България, тя си повишава непрекъснато годините, в които се затварят тецове. Да. Всички други държави. Обаче я казва, ето аз имам цел 2050. Точно срещу това е решението срещу яйцене. Да. Защото това са приказки. Празни приказки. Точно за това говорим. Има много държави, които говорят празни приказки. И приемат ни стратегии, декларации, могат и закон да приемат, нали? Но никой не го прилага. Новата власт за предходната. Да. Суспендираме го малко. Айде ще го отложим, няма да влезе. След една година ще влезе, нали, прено пазара това не е точно на свободния пазар на потребителския ток. Ето, за това говори всъщност решението на Страсбург. Че това са ала баланици, нали, смисъл, които, ако ние правим нещо реално, никой няма да ни каже, че правим деликт. Но срещу, нали, този деликт климатичен се изправя срещу климатичните ала баланици, нали, което провокира всъщност и едно, нали, както зелените, гринвошинга, нали, цялото това, тая злоупотреба с климата, нали, защото ти можеш да злоупотребя, нищо не правиш, ама сега, примерно, електронните автомобили, те могат да не са. Това трябва да се докажем. Колко спестяват електроните? Ма целият принос, нали, трябва. Не е казано, че наистина, макар че може би не зависима разлика между електронните автомобили, нали, но колко въглероден отпечатък спестяват, колко кадмии вкарват, нали, вътре. Той е кадмий и какъв въглероден отпечатък да има да го изкарат в ели, коя се мина на майната си, да го донесат тук и след това да го фърлим след колко си използване на тази батерия. Тоест, трябва да мислим, нали, наистина през рациото, а не през някакви митологични фигури, нали, на електрически автомобил, новия бог, Зевс, нали, на 21 век. Нали, тоест, ние трябва да имаме реален научен разговор. Без митология и без празни приказки. И тогава няма да има никоя държава, ако тя участва активно, нали, казва Страсбург, няма да има проблем с климатичния деликт. Но когато говорите, и то Швейцария, хубавото е, че нали, тя Швейцария може да го понесе, тя се смятам, че даде примера за това. Какво може да направи, тя и по други неща дава пример.
Има много ключови прецедентни решения срещу Швейцария при съда в Страсбург. Така че... Другото, увреденото лице, как да си го намерим? Трябва ли да търсим пенсионери? Да. Ами ето, проблема е бил с пенсионер. Тези физически лица, които са участвали в лично качество, са били прекратени производство. Тоест, по-скоро ни трябва неправителствена организация, асоциация, която представлява малко в административното. Макар че има според мен и отделните лица ще пробият. Крайна сметка правата на човека. Сега това може би трябва да го каже вече е много технически въпрос. Човек, който е специалист, аз не съм специалист по правата на човек. И по практиката на Страсбург. Но ми се струва, че в крайна сметка трябва да пробием до конкретно лице. Все пак, защото тук вредата е много специфична, тя е универсална и наистина аз мога да придобия конкретна вреда. Особено в производство, което установявам, че има нарушение, а не претендирам вреда. Ако искам вреда, ако не ме пуснеш аз като физическо лице да искам вреда, т.е. обезщетение от държавата, ти нищо не си направил. Но това производство пред голям състав е по-скоро да установи, че има нарушение, без да се претендира щета. И поради тая причина, може би, наистина, но аз мятам, че наистина в крайна сметка, ако ще се води обезщетение за вреди, трябва да е физическо лице. Конкретен човек, който има конкретно доказана вреда. Защото не можем да дръпнем от бъдещето и поколения, които да съдят държавата. Затова само при обосноваването на деликта можем да си позволим, този двойник на риска за влошаване на качеството на живот на бъдещите поколения. Тук можем да си го позволим. В момента, в който обаче кажем, аз сега плати ми, защото това не е реален деликтен иск. Това, кажете, има ли нарушение? Има. Ама, ай сега платете ми обезщетение. Това вече е деликт. Самото влошаване на състоянието на бъдещите поколения не се Как остойностява. да го... И кой е пострадна? Кой да му го платим? Банковата сметка, те като се родят и вече имат 300 000 лева. То е изискване за активна процесуална легитимация, доколкото. Трябва да има пострадал. Да. Жертва, която да инициира производство. Това аз и преди съм други места казал. Давид. Трябва да има Давид. Да се изправи пред Голят, пред държавата. Ама някой Давид трябва да дойде с прашката и да метне правото си срещу Голят. Не може без Давид. Трябва да има малък човек, права на човека, който да инициира цялото производство. Иначе е безмислено. Дали отговорът е в деликтната отговорност или е в някакъв друг вид отговорност, защото се стига до този проблем, който Дидо посочи. Това бъдещо поколение изобщо ще има ли? Не знам, може. Ще има ли бъдещо поколение? Колко оптимистично. Да. Това са напълно. И другото, когато изляза, ми препадне, стане ми лошо и следващия един месец не ходя на работа, естествено, и не взимам и пари. Сега, къде ще е вредата? Това, че не съм взела пари или това, че съм препаднала? Защото с този 5 елемент... И двете. И двете... Сега, в крайна сметка имам страдане, неимуществени вреди, не са ми... Не, като махнем неимуществените вреди. В това, че аз съм вредна, като съм препаднала един месец, не мога да се възстановя, или в това, че няма... Аз мога да припадна и да ми е хубаво. В смисъл, при едно време жените са припадали, не се казва. Тоест, болката. Не. Самото припадане води до болки, някакво страдание психическо и така нататък. За него говорим. Не искам да ги... Тогава няма вреда. Претендирам вредата, нали? Няма вреда. Това, че съм припаднал, голям работа. Това се едно с пъна. На нищо не стана, голям работа. Добре, неимуществените са вредата, значи това с припадането е противоправността. Не е противоправността. Никой няма задължение да не припада. Нали, смисъл... Не, може да се припадаш колкото искам. Въпросът е в кога това припадане е вреда за вас. Може да се припадам, може и нищо. Именно. Ама самото припадане нещо се уврежда, че да... Нищо не се уврежда. Примерно, има такива, ама това ще се отклоним, Това е общ въпрос по принцип. Някой, ако аз искам да ми отреже пръста, това е телесните модификации, това не е вреда за мене. Обаче има противоправен резултат, Даже после ще мога ли делик не мога да се откажа. Както и да не влизаме в... Това е излишно усложнение в деликта, защото там има достатъчно негови проблеми. Това не е негов проблем. Разликата не е проблем на климатичния деликт. Това си е проблем по принцип на теорията на деликта. Да, обаче ние използваме деликта, за да разрешим климатични проблеми. И когато имаме проблем в деликта, той ще се пренесе и в ще се пренесе, разбира се. Да. Плюс това ние не използваме само деликта за решение. Той не е панацея, но просто вече е в играта. Да. Не е само той. Да.
Никой не разчита само на деликта. Но той вече е в играта. И тепърва ще създаваме въпроси за това, което и вие казвате. Нали? Но просто аз бих ги отложил. Не сега. Защото това е вече много техническо. Ние имаме несъгласие на много по-високо ниво. Възможни несъгласия, нали? Които ще има критика срещу Страсбург. Да. В случая, понеже въпросът се касае на не трябва да забравяме, че би следвало да се възприеме едно автономно тълкуване, което в някаква степен ще универсализира различните разбирания от отделните държави по въпроса, що е то вреда, причина, връзка и така нататък. И всъщност може да се подберат така хубави практики. Например, аз във връзка с тази потенциална вреда на бъдещите поколения се сетих за нещо, което го има във Франция. Вреда под формата на намалял шанс. Те там си имат много и съдебна практика и подробно разработена доктрина. Интересно. Коня ми е увреден, пропуснал съм шанса да спечели. Шанса? Пропусната полза, както при нас трябва да е сигурна? Да. И там трябва да докажеш наличието на реален шанс, ако трябва чрез експертиза, нали? Не е просто да си обясняваш. Това е много любопитно. Много е любопитно, там може да се почерпи опит, може би. Разликата е, че там си има правен субект. Нали? Там в алеаторността се обяснява каква е разликата между алеаторен договор и хазарт, нали, в шанса пак. Да, точно така. Има алеаторност. Може дори да кажем, че този деликт е алеаторен. Нали, смисъл, че никой не знае какъв е шанса реално да спечели климата от тази работа, но шанс. Но е имало някакъв по-голям шанс бъдещите поколения да се ползват. Точно така. Ето го, да. Възможно е, напълно съм съгласен. И действително намалял в резултат на действия. Пак кой ще истинца. Да. Това. Също държавата, представляйки. Държава може ли да регресира друга държава? Не, точно това е, че не може. Това са права на човек. Значи трябва да има нарушено. Ето, нали, ние когато си говорихме пострадали. Нали, тук пострадал трябва да е човек. Нали, не може държава да пострада. Нали, от тази работа. И не може човек да извърши пък. Нали, можем да обърнем и да кажем, що извършител не е човека, всъщност да е пострадали, да е държавата, която представлява всички останали. Нали, защото това е анархично. Нали, смисъл, затова трябва да внимаваме с климатичния риск. Аз даже имам една такава публикация за негаторния иск. Може ли негаторния иск да изпълнява екологични цели? Защото негаторния иск е един от най-близките вечни искове, които могат наистина да кажат, нали, тук миришеме, но не само миришеме, нарушава квартала. Нали, не говорим за климатични цели. Това вече е много висока топка, но екологични цели могат да изпълнява един негаторен иск. Може. Така, да искам да спрете нещо, защото замърсява околната среда. Аз съм съсед. Да, пречи ми на мен, ама не просто ми пречи, цялата околната. Тоест мога да го радикализира малко негаторния иск. И това мен е опасно. Много опасно. Аз по-скоро съм против това, защото това не е такъв инструмент. Макар че точно това се случва с деликта, пък тук се радикализира деликта. Позната, понеже тя има светлинно замърсяване от лампи твърде много. Да води негатор 109. Да. При негаторния си точно в тази насока има много такава и хубава, но и опасна практика на ВКС, която ти казва, че може даже да няма противоправност, но ако ти пречи... Да. И даже някъде е освободено от отговорност, от доказване. Няма противоправност, няма нищо. Това остава едно своеволие, просто една претенция. Пречи ми... Да. Какво значи да ти повече от обикновеното обаче? То всичко ни пречи. Мен ми пречи, нали, всяко нещо. Колкото по-възрастен човек става, толкова повече неща му пречат, нали? Но това не означава, че предявява негаторност. Тоест има някакъв прак. Може би такъв прак трябва да бъде измислен и то е началото и в климатичния деликт. Нали? Все пак, както при неимуществените вреди. Факта, нали, на обезщетяването, не факта, задължението за обезщетяването им възниква над определен факт. Над определен прак. Сега толкова... той е... Какво? Какви бяха неимуществените? Почувствах се кофти. Супер. И аз се почувствах кофти. Някой ще казва, страдание имаме. То живота е страдание, казва Буда. Нали? Смисъл, тоест трябва да е някакво специфично страдание, правото за да го забележи. Нали? Но шанса, това между другото е доста специфичен, нали, прак такъв. Много нисък прак. Много нисък прак. За шанс. Даже е много любопитно това във Франция. В Белгия. Познаваш ли регулацията? Достатъчно, за да я представиш? Супер. Напиши нещо за това.
Да, заслужава се. Или поне ми прати да го прочета, макар че на френски ще ми е трудно. Заслужава се. Нали, това е наистина място, където правото се развива. Нали, това е ръб на правото. И... Това е тълкователно за пропуснатите ползи. Много ми се очетява да пише. Сега няма да гледаме по-надалеч. Няма да гледаме до съдебната палата по-надалеч. Защото те ще дойдат тези неща. Века се не знам точно кога ще го прочитат 288 страници, но в един момент някой адвокат, който е достатъчно изобретателен, добре си направи монтажа на казуса и го пусне и го изкара до края на национална съдилища, ще в Страсбург, който ще носят голям прас на някой, ще се впечатливи, но все пак. Правно политическа гледна точка отваря ли кутията на Пандора за много рискове? Това е прага. Това е кутията, значи правото е кутията на Пандора. Значи, ако искате да няма кутии на Пандора, не трябва да има право. Нали? Дай ми една разпоредба и ще видиш, че в нея има кутия на Пандора. Нали, това е мярата. Нали, смисъл, затова някакси, когато четем и интерпретираме законовия текст, нали, има някаква граница, над която нали, аз обичам да я прескачам, нали, пак казвам за педагогически цели, но има граница и съда е за това. Това е консерватизма в правото. Консерватизма в правото е точно това казва. Нали, не отваря тая кутия. Нали, смисъл? Но има. Тоест има и моменти, в които я отваряш, на което не. Тоест, това е разговора. И това решение го почва. Така че отваря кутията на Пандора, но това... Съображения деликтното право по принцип. Да. Се мисли, какво ще стане сега. След 10 години СРС вместо 90% стопофикация, може 90% се занимава с екологични деликти. Не вярвам. Както е примерно с хората. Дайте вижте другите права по ЕКПЧ, които се нарушават в България. Колко такива дела има? Примерно за това, че не е признат брак, примерно в някаква държава или пък нещо друго, което е между еднополови. Колко такива брак? За електрическа енергия там дали имаше, там или колко си някакви... Еднополови няма много, докато от околната среда всеки е вреда. Ма трябва да докажем. Няма презумпция за вреда. Все пак трябва да докажем вреда. В смисъл, не можеш така просто да кажеш, нали, блъсна ма климата, нали, и искам не е имуществена вреда. Нали, не е като ПТП-то, климата. Тоест не е толкова лесно. Той е прак, все пак това става въпрос за 2500 жени, които нали, наистина реално доказват вреди. Някаква медицинска експертиза, беше по-благоприятен климата, дали някаква болест ще се... То пак е наш шанс, то докато няма аутопсия, всичко е предположение. Но не само шанс, нали? Но вече няма и време, но може би с две думи. Дали климата е благо? Благо е какво? То е тази вещ. Благо е, това сега ще приключи да е благо. Вече е буклук, но може да е отвъд буклука. Може да е благо, защото се рециклира и това е мета собственост на нещо, което въвеждам. Така, играем с блага. Нали? Моят живот е благо. Нали, айде да не е материално. Нали? Името ми, това е задължение, право, благо. Не е благо, може би. Но както и да е. Тоест, това са някакви, не бих казал обекти, защото нали, обекти те са центрове, около които се организират права и субекти. Центрове. Но този център в някаква степен трябва да е достатъчно уловим, за да може правото да структурира нали, орбитите около него. Право на собственост. Моля да притежавам нещо, което не мога да достъпя. Типичен класически въпрос във вещето право. Не мога да притежавам Алфа Кентавър. Там е една много хубава скала, обаче мога. Тя идва като излъчване на някакви светлини и проче, разпознаваме къде, ама не мога да я притежавам. Просто не е точка, която мога да организирам права. Нали, когато стигнем до там, може би в един момент мога да стане вечно право. Вещ, нали, право. Живота е нещо също, което е малко по-трудно уловимо, нали, нематериалните блага, но също мога да го уловя, т.е. мога да го убия най-малкото, т.е. знам кога ще го увреда. Пак също е точка достатъчно сензитивна, за да мога аз от факт да я превърна в благо, което означава да организирам около нея права. Нали? През правоотношение, Венин Ганев. Но така или иначе мога да го направя. При климата къде е тази точка? Къде е това климат, бе? В смисъл, при екологията околната среда е лесно. Нали? Тя е разпръсната точка, нали? Околна точка, така да се каже.
Но пак мога да я фана. Сега, мирише ми тук. Мога да измия, че тук имам наситени фини такива частици, които ми вредят на здравето. Това мога да го измеря. Все пак, т.е. мога да кажа, че чистотата на въздуха е благо. Не е екологията, не е като сама по себе си, но има екологични блага. Чистота на въздух, чистота на водата. И то на конкретен обект обаче. На конкретен, все пак някакъв топос има това. Чистотата на въздуха по принцип, няма как да е. Чистотата на въздуха в София. Ще осъдим община София. Като излезе въздуха от София, друга община. Тоест това е друго благо там, на други хора. Тоест има някакво парцелиране. До момента, в който имам локалност, така да се каже, на нещо, може да и не материална локалност, просто център на живот, един човек се движи, е възможно да го превърна в благо. Това е много голям въпрос, който не се обсъжда много. Но климата как да го хвана? Това му е на климата, че той може да съществува, и това ще го приключа наистина, защото много закъснявам. Климата, това му е характерно, че той е глобален. Той е глобален обаче, доколкото е на Земята. Климата на Земята е различен от климата на Луната. Ако изобщо на Луната решим, че има климат. Но сигурно ще намерим аналог. Така че климата, макар да изглежда универсален, той все пак е локален за Земята. И затова се говори вече, това приключваме, това е много голяма тема, освен за каква е личната неприкосновеност, пак през член 8. Тя е физическа, никой не може да дойде тук и да ме наръга с нож. Не, че не може. Може, но после ще носи някаква отговорност, надявам се. Физически интегритет. Има психически интегритет. Не може някой да ме обиди за това, болки, страдания. Психически. Това са два много важни компонента. Психически, физически. И те имат най-различни нюанси, през различни блага. И сега се говори вече за биологически интегритет. Това е биоправо. Ние сме си говорили за биоправото, че е нещо, което не се преподава и направихме раждането. Дай Боже, живи здраве, да имаме възможност да направим за смъртта и за други биоправни теми лекции, но какво е биологичен интегритет? И така наречената биологична неприкосновеност. И основно интегритет обаче. Там е много важно. Ако физически интегритет, който е телесен до някъде, и психологическия, който е душевен, е нещо, което е мое, аз го затварям в себе си. Биологичният интегритет е нещо много по-различно. Биологичният интегритет това означава, че за да мога да живея аз тук и да съществувам, трябва да има едни много по-широки екосистеми, които ми позволяват да бъда това, което съм, т.е. да се обособя и да се превърна в субект. И това вече е интегритет. Но той не е навътре, както е при физически и психически интегритет. Аз се затварям навътре, той е инклюзивен. Докато интегритета, който е биологичен в биоправото, е ексклюзивен, не в смисъл, че изключва, даже може да обърнем понятието, него може да наречем инклюзивен. Аз се включвам, т.е. ставам част от цялата биосистема, в която съм интегриран. Тоест, за да запазите моята биологична неприкосновеност, трябва да запазите екосистемите, в които аз съществувам. И ето тук се появява климат. Климата е един от факторите, които прави средата такава, че аз имам своята биологична неприкосновеност. Аз като биологичен вид не мога да съществувам, ако температурата се дигне с 2 градуса. Това не мога да го защита в тялото си. То не е част от мен, за разлика от физически и психически интегритет. Това е нещо, което аз поделям с всички и съответно защитата трябва да изглежда по различен начин. И климата е възможен като благо, и до тук може някакъв друг път да го продължим този разговор, само именно в концепцията за биологичен интегритет и биологична неприкосновенност, която е много специфична неприкосновеност. Ние не познаваме такава неприкосновеност. Нашето конституционно право, както не сме познали и климатичен делит. Може би в един момент ще излезе, някой ще го обоснове, някое решение ще чуем за такова нещо. Но за сега нямаме такава биологична неприкосновеност, съответно климата няма как да е благо. Добрият живот е благото тук, качеството на живота е така, затова минава през член 8. Няма член 8а, климат, право на климат. Няма такова нещо и няма и да има скоро, най-вероятно, доста